И какво става, хора? Днес искам да скоча големия дроп на Дяволска. Надявам се да се получи яко каране. Не мисля само него да снимам. Мисля да направим цяла и да поснимам и още нещо друго, ако отидем на някъде. И да направо се включа, като отида на пистата. Вече сме на пистата. Това е първо пускане. Има малко вятър, надявам се не се чува. За ето скок говоря, зълата е тука, така че са на палетата и летиш някъде до там и се изсилваш някъде от там от отгоре. Оп-оп! Правим второ пускане. Айде заварим. Аз съм. Ай бе, заварим. Ай. Значи аз съм и после там се спирам, ставам с колото и... Да, има изчакваш. Айде, заварим. Оп-оп. Оп-оп! Сега една пътека и отиваме към една писта. Добре. Айде, заварено. Качихме се, сега ще правим на пускане на пистата. Айде, заварено. Аз съм като тръгне там и аз отивам. Да бе, аз те. Не съм много бърз и че. Айде. Айде, заварено. Оп-оп!